На второто място е новия хит на Джорджано в стил Rhythm and Blues. На български ритъм и блъснен. Вали дъжда и си мисля пак за теб и мен. Какво ли правиш ти сега? Липсваш ми, спомням си някога как карахме колела. Новото парче Джорджано отново ни пълни ушите и душите с красива мелодия и вдъхновяващ текст. Не е сигурно. Направо ни препълва, че чак прелива. Не знам защо. Не знам защо и кога те срещнах през деня, но тази тръпка още има. Има я и не знам защо иска само те. Освен нежни звуци и красиви думи, изпълнителят пръска и чар наляво и надясно из целия клип. Тук отляво ме боли, знаеш за коя? За теб любов моя. Родната му Стара Загора стоически понася да е декор на клипа. С други думи, видеото е снимано в Стара Загора на гарата. Значи, Кръстев, хората не си губят времето, докато чакат влак. Ти си ми в ума, в мечтите, в съня. И кога това? За теб мисля, а сега. И този хит, разбира се, няма да се размине без хип-хоп елементи. Не знам защо обаче. Не знам защо и кога те срещнах през деня, тази тръпка още има. Още има. Още има ли? А е с тия тук.